Вчера празнувахме независимостта, 117 години. Междувременно на 5 и 6 септември в Русия се състоя един българо-руски празник всъщност. Международният фестивал на Самарското знаме, където участваха и нашите двама гости. Казвам добре дошли сега на професор Юлияна Матеева, която е заместник-председател на 51-я парламент от партия Величия, и на известния режисьор Владимир Щерянов, който се оказа даже много по-популярен в Русия. Вие сте го гостували и друг път. Казвам ви добре дошли, вие и двамата бяхте там. Междувременно ще пусна 8 номер. Това е един слайд, докато професор Матеева, вие ни опишете с няколко думи какво е вашето впечатление от този фестивал, какво е неговото значение. Вие говорихте там. Здравейте, госпожо Ташева, на вас и вашите зрители. Благодаря за поканата да участвам в вашето предаване и да разкажа накратко какво се случи в Самара. Поканата за фестивала получих от вице-губернатора на Самарска област. Първата част на фестивала беше една научна конференция, на която имах удоволствието да поднеса приветствие към организаторите. Това беше научна конференция, на която се изнесоха доклади, все посветени на българо-руските отношения и руско-турската война в частност. Изключително интересни, задълбочени доклади, може би не така строго научни, но всички с тясна насоченост към руско-турската освободителна война. Вторият ден започна с литургия в Иверския манастир, където е съшито Самарското знаме, и след това е донесено официална церемония в България, за да бъде връчено на българското опълчение. Там всеки детайл от тази история се тачи като реликва и със срам мога да кажа много повече, отколкото у нас. Кулминацията, поне за мен като интерес, беше интерактивните площадки, на които се пресъздаваха отделни, действително хирургически детайли от бита, културата и историята на руско-турската война. За пример мога да дам една площадка, на която ние с господин Щерянов правихме български мартенички. На 3000 км от България се правеха български мартенички. Имаше площадки, на които се възстановяваше дейността на различни лазаретите, например, медицински специалисти, какво са правили на фронта, са запазени оригинални шишенца, хирургически инструменти. Имаше такава, която възстановяваше оръжията, използвани на фронта, с облечени в униформи реконструктори, които възстановяваха битките. Най-интересно, признавам си като жена, ми беше да видя интерактивната площадка, на която се описваше дамското облекло от онова време. Изобщо имаше за всеки го по нещо, включително и като факти, като познавателна дейност за децата, като ребуси да се сгуби Самарското знаме или да се поставят образите на генералите от руско-турската война на съответните места, описващи тяхната биография. Един уникален начин да се покаже на младото поколение какво е било и с какво се е преборила руската армия с помощта на българското опълчение, разбира се, отчитайки ролята на българското опълчение, за да може да получим нашата свобода. Пак ще кажа, че със срам установявам, че там нашата история много повече се тачи, отколкото у нас. Тази неолиберална пропаганда, за която споменахте, до толкова ни е замъглила погледа, че не можем да видим повече от 1 метър от носа си. Да, за съжаление е така. Нямам какво да добавя. Боли от всичко това, но аз искам сега да се обърна към господин Щерянов. Направих списък на филмите, които сте правили. Обикновено те се прожектират в салони, където обикновено минават нареченото независимо. Независимо кино. Известни са вашите
филми за Нешка Робева, легендата, за сега Белите орли от 2020 година, Лабиринт на любовта, шоуто продължава и така нататък. Били сте, разбирам, в Берлин 2016 година заедно с Нешка Робева, където сте били посрещнати възторжено от тамошната публика. Кажете вие няколко думи за този фестивал също. Защо се нарича международен? Има ли и други представители на други държави, освен България и Русия? Не, но от други държави няма. Но то е достатъчно. Защото Самарското знаме е важно за нас, важно е и за тях. За другите не е важно. За турците също може би е важно, но по друг начин. Определено, да. Между другото, аз видях много снимки в Яндекс. Дечица, имаше конкурс на детски рисунки, детски танци. Виждам, че деца от различни националности в Русия са участвали там също. Да, Юлиан. Да. Най-впечатляващото беше, че във всеки павилион имаше и дете и то беше най-готово да разкаже историята, която всъщност пресъздава павилиона. Да. Уникална атмосфера. Всички бяха така с вдъхновени от това, което се е случило. Все едно вчера е била руско-турската война. У мен поне такова впечатление остави настроението на хората. Това е прекрасно. Вие готвите ли други филми или какви са вашите планове? Извинете за баналния въпрос, но не мога да не го задам на един режисьор и сценарист. Да, аз ще ви отговоря с удоволствие, защото аз съм непрекъснато в някакво действие. Дали тук, дали в Русия, все нещо се прави. Сега повечето е тук в последно време. И за добро или за лошо в документалното кино повече неща правя. Сега, може би ще бъдете така озадачена, обаче ще правим филм за Самарското знаме. Разбира се. Рано или късно ще го направим. При всички случаи, защото много заслужава. Това действително е символ. Той е не символ само, той е светиня. Особено за нас. Това, че то се съхранява тук в много добри условия в Военно-историческия музей е факт и това, разбира се, заслуга пък на българските... Прави ли ви впечатление, че на тези протести последната година, независимо за какво протестираме, дали против вкарването ни в еврозоната или по други поводи, сред българските знамена винаги има и копия на Самарското знаме. Те стават все повече. Значи, това са по 7, 8, 10 хиляди протестиращи излизат. Маршовете си спомням за независимост и суверенитет, за мир и суверенитет. Това означава, че хората в домовете си пазят това знаме и го изнасят. Аз ще ви кажа нещо още по-хубаво. То вече се произвежда, така както аз му казвам, като шир потреба, нали? Да можеш да си го купиш и да си го вееш или да си го сложиш някъде в къщи. Аз го забелязах това нещо за пръв път. Сега тази година в Пловдив, пред джамията, имаше, в централната джамия, имаше една жена, която продаваше знамена и сред тях имаше доста самарски, нали? В различни размери. Аз естествено си купих, естествено подарих там един, втори, трети. И за съжаление не ми останаха за Самара да си взема, защото и там реших, че не е лошо да подарявам. Да видя такъв шир потреб правим в България. Все пак. Защото за мен е то действително така трябва да бъде. Жалко, че го нямаше предишните години. Сега вие сте абсолютно права. На всеки протест винаги има самарско знаме. И то вече не е едно, те са повече. Все пак това е... Нали, то е дадено от чисто сърце. Сега аз все пак с няколко думи ще разкажа историята на самарското знаме. Защото то е съшито, ушито от тези монахини, от този Иверски манастир, за които госпожа Матеева каза току-що, Иверския манастир, който е в центъра на Самара,
в прекрасно състояние и сега. Той е женски манастир. И един човек, на който ние му казваме Алабин, те му казват Алабин, той е бил депутат от местния парламент тогава. И той с неговата жена по време на априлското въстание, когато четат за какво става въпрос тук, решават, че на българския народ трябва да му се даде, освен тази помощ, която целият руски народ тогава е изпращал безвъзмезна, като храни, все пак някакво оръжие е стигало до тук. Те решават, че и нещо духовно трябва да има. Този народ, който няма символи от толкова столетия, той няма знаме. А защо да им подарим един флаг на тия хора? И тогава става историята с монахините, които пък с удоволствие шият, нали, това знаме, там с златни конци и така нататък. И след време вече, по-нататък историята е по-известна с освещаването на знамето, с многото жертви. Защото нас не гледат и млади хора, които не знаят, пък и затова все по-малко се пише, даже се отричат някои неща. Да, с удоволствие. Това е много, много силна човешка история. След като го ушиват знамето, оказва се, че априлското въстание е потушено. Да. Много кърваво, както знаем ние. И година по-късно, когато Александър II все пак обявява война на Турция, когато е създадено българското опълчение, това знаме отново излиза на дневен ред и се прави едно огромно пътешествие из една голяма част на Русия, включително през Москва, с един първо кръстен ход в самата Самара. То е тържествено осветено там, след това през Сызрань, през Москва. В Москва седи една седмица в Кремъл, в една от църквите. Там е осветено още веднъж от патриарха руския. След това стига през още няколко руски града до Плоещ, където още веднъж е осветено вече. Това, което ние сме виждали на литографии, на картини и така нататък, в присъствието на главнокомандващия на армията, великия княз Николай Николаевич, с присъствието на дядо Петю Цеков, нали, българския войвода и много други, нали, известни личности, включително генерал Николай Столетов присъства там, който ръководи българското опълчение. И знамето е връчено на трета дружина, която командва подполковник Калитин. Той тогава е бил майор все още. И след това знаме получава бойното си кръщение вече до Стара Загора и в Стара Загора. И за да го защитят, за да го запазят, там умират няколко руснаци и няколко българи, включително и самия подполковник Калитин, за когото той е най-известният, нали, от всички загинали с знамето в ръка. Знамето е изнесено от един от българските опълченци, който просто го увива в тялото си. То е вече било цялото в кръв, това знаме, с много дупки от куршуми, и успява да изпълзи и да се спаси и този човек, включително и знамето спасява по този начин. То след това и при боевете на Шипка, и след това и при разгрома на Вейсел Паша, вече на Шипка Шейново. И общо взето до края на войната. И това знаме е единственото знаме. Защо днес българите, излизайки да протестират срещу тази, как да кажа, евроатлантическа, само европейска прокоба, която ни е хванала за косите, има защо да излизат с тази светиня да протестират. Разбира се. Той има орден за храброст, разбирате ли? Няма друго знаме, което да има орден за храброст. Да.